Ето това искам да ви покажа какво ще представлява. Това е в чертеж, разбира се, спортната площадка, която съвместно с Kaufland ще изградим. 38,4 метра дълга, 19,2 широка, комбинирана за футбол и за баскетбол, 6 метра ограда, осветена и покрита с изкуствена трева. Стойността е някъде около 60 000 лева, от които 20 000 лева ще даде Kaufland, другите са другите общината. Мястото е улица Теофан Райнов на сега съществуваща малка спортна площадка. Ето я. Правим почти два пъти по-голяма и по всички изисквания. Общата площ е 737 квадратни метра. На площадката, осветена, оградена, с изкуствена трева, две врати за футбол и два баскетболни коша, които са преместваеми, за да може да си ги или да играят нормален баскетбол, или пък вече как преценят. Надявам се, че ще се използва и от малки и големи. И това ще бъде всъщност третата спортна площадка в града. Имаме намерение да изградим поне още една, така че в четирите на района на град Карлово да има такива спортни площадки съвременни. Есента ще почнем да изградим, вероятно края на септември или началото на октомври ще бъде готова и ще открием.